Казвам се Васил Тошков, принципно говоря за SEO винаги на събитията, но този път реших да направя малко изключение. Ще говоря за децентрализирани домейни, което е нещо доста ново. Може би повечето от вас за първи път ще чуят за такива домейни, но това е нещо, в което аз виждам голямо бъдеще. В смисъл, според мен, след 5, 6, 7, 8, 9, до 2021 година, това ще е нещо, което ще стане, как да кажа, мейнстрим и масово. Но ще видите колко е полезно за всяко едно нещо да знаете още преди да е станало то, защото ще може най-малкото да си запазите, примерно, брандовете в съответните зони. Не се знае коя зона ще успее, коя няма да успее, но затова малко по-късно. Така, преди да говоря за децентрализирани домейни, първо ще поговоря, нали, въвеждащо, малко по-простичко, какво в момента представляват домейните. Когато отворите един сайт, какво се случва реално погледнато? В момента домейните са най-основната им функционалност, която изпълнявате, просто да обръщат дадено име в IP адрес. Тъй като всички тези сайтове, които съм изброил, може да ги достъпите и чрез техните IP адреси. Направо го пишете в браузъра, но това нещо няма как да се запомни. Нали? Грозно е, не се разбира. И някога един човек, сега не му помня точно името, е решил да създаде система, която да ги направи малко по-разбираеми тези IP адреси. А IP адресите, мисля, че е ясно, че интернет се базира на IP адреси. Нали? Сега той не е чистия си вид това, но да приемем в идеалния случай, че зад всеки човек или компютър стои един IP адрес. Сега някои неща ще ги обобщавам малко, нали, няма да е абсолютно точно както е, но нали, защото сега то е ясно, че се използва над, нали, IP адресите, на един IP адрес реално са много повече сайтове, много повече от един човек, но в идеалния случай да приемем един IP адрес, един сайт, един човек. Така, в началото просто съответният, аз трябваше да му науча името, но няма значение. Разни големи компании са си искали домените, отначало са раздавали .com, примерно първият домен е регистриран 85-та година, semantics.com или нещо такова беше, на някаква, нали, отново компания. И всеки, съответният човек ръчно ги записва, нали, това IP от съответства този IP адрес, нали, този домен, това IP, този домен, но в един момент нещата ескалират. В смисъл, всеки иска да пусне на компанията си сайт, иска по някакъв начин, нали, да я видим в интернет, тогава, нали, навлиза. И нещата стават по-масови и се появява ICANN като организация, която организира домените. В смисъл, Калин, може би, а той го нямаше за къснее, може да ви говори много за това нещо, нали, той е специалист по домените, как той познава в детайли цялата тази организация. Проблемът е, че това нещо е централизирано откакто е създадено. В смисъл, в началото един човек ги е регистрирал тези домени, в момента е една организация, която ги регистрира, но така или иначе тя е една. В смисъл, от една шепа хора, зависи това дали вие имате право на даден сайт или нямате право на даден сайт. Тоест и те могат да решат по всяко време да ви отнемат дадения сайт и вие нищо не можете да направите. Тоест, вие реално, ако си регистрирате някакъв домен, нещо си точка към каквото и да е, вие не го притежавате. Дори и тези, от които го регистрирате, те не го притежават. Тъй като ICANN дава на разни подкомпании, примерно VeriSign отговарят за .com, .net и сега за няколко нови, като .name, дори не ги знам тези новите разширения, които сега излязоха в такова огромно количество. Да. А тези новите разширения, тези компании като VeriSign от своя страна вече препродават отново тези домени на регистратори, примерно GoDaddy най-големият, Namecheap и така нататък. Но много рядко вие дори си купувате директно от регистратор. Обикновено са няколко нива на регистратори и чак тогава сте вие. Примерно ако си купите домен от Namecheap, аз оттам си купувам, те купуват от Enom, след това вече Enom купуват от VeriSign и така нататък, нали, върви по цялата верига. И всеки един навсякъде по тази верига нещо може някой да реши да ви отнеме доменът. Нали? Вие нямате почти никакви права. Сега това, ако питате ICANN, ще каже, това е децентрализирана система, нали? Ние раздаваме на разни други организации, те си решават какво да правят. Но не е така, смисъл накрая всичко се събира накрая цялата база данни се пази тук от домени, не се пази при никой от тези. Така, а всяка една система, която е централизирана, смисъл няма как някой да притежава всички домени, да не... Нали, и при политиката е известно. Нали? Няма как някой да зависи някаква власт от него и той да не злоупотреби с тази власт. И това нещо се случва сега напоследък все повече и повече. Както казах, никой реално не притежава домените си. Първо той само ги наема дадено име. И ако спре да си го плаща, му го отнемат обратно, което показва една от причините, че не го притежава. Всякакви правителства и компании по всяко време, може би в други години се е разисквало на тази конференция, колко пъти са се отнемали. Сега няма да навлизаме в подробности, но има страшно много, примерно sex.com доменът, има там много интересни
случаи с него, в смисъл колко 10, нали, бива откраднат домейна и 10 години му трябва на собственика да се го върне обратно. И сега няма да навлизам в други подробности. Цензуриране, мисля, че това е ясно и става все по-ясно. В смисъл, дори в България вече имаме цензурирани сайтове, което ако беше преди 10 години, щяха да не сравняват с Северна Корея или с Китай. А в момента ние вече имаме един списък с цензурирани сайтове, които са покер сайтове, но винаги практиката показва, че едно правителство веднъж, когато цензурира някакви сайтове и прокара механизмът да го прави, примерно руското, там, нали, известна диктатура в Русия, отначало пак цензурират покер сайтове и някакви такива, които говорят против Русия, нали, нормално е, техни си виждания. Впоследствие вече имат контакта с всички системни, в смисъл интернет доставчици и цензурират вече всичко наред. Даже Уикипедия бяха спрели по едно време. Така че, нали, до сега не е имало случай някое правителство, и това ще стане и в България, един път да цензурира някаква група домейни и да не я разшири тази група. Така че и тук се случва това нещо. Many the middle атаки, всички проблеми, свързани с подслушвания в интернет, произлизат именно от домените, после ще видим защо е така и за това, че са централизирани. Но имам после слайдове за това нещо. По-бавни са по този начин домените, тъй като за всяко едно име трябва, в смисъл за всеки един IP адрес трябва да се вижда, т.е. обратното, за всяко едно име трябва да се вижда кой му е IP адресът, но затова сега няма да влизаме, нали, в дискусии, но си е недостатък на тази система. Цената на домените е висока плюс бюрокрацията. Нали? Веднага казвам пример като роден, БГ домените. Едни от най-скъпите домени, плюс пробвайте да се регистрирате домен с основания, да видите за какво става въпрос. И особено ако нямате същата фирма, ще ви карат да правите 1000 вида документи и така нататък. Добре, че има някои регистратори, като сега няма да правя реклама, на които, нали, спестяват и тази бумащина я правят те, даже и на по-добра цена, отколкото самите регистър БГ. И няма защита на личните данни. В смисъл, в момента повечето домейни, не повечето, даже всички домейн зони изискват вие да се сложите в публичен протокол WHOIS, който върви към всички домейни, т.е. да поддържате WHOIS сървъри и да се споделя информация за кой стои за даден домейн. Тоест, и то лични данни, които би трябвало дори в България да са такива, в смисъл като адреси, телефони, имена, 3 имена и всякакви такива неща, които би трябвало да са лична информация, но нали, когато става въпрос така на домени на световно ниво, никой не му пука за това нещо. И дори да си купите WhoIsGuard или там Privacy, там всеки го нарича по различен начин да се защитите, нали, пак отзад всяка една по-голяма организация, съд и така нататък може да види кой стои зад даден домен. Тоест няма никаква анонимност. А няма лошо да има и анонимност при домените ни. Това е дизайн, няма анонимност. Да, сега ще кажа какъв е новият дизайн, при който се решава този проблем. Кой го е правил, да, го е правил. Виж, ще кажа и за това нещо, имам за това. Така, това е обичайна картинка, може да видите на много места в интернет, особено ако се врете в някои по-забранени сайтове, нали, когато си, да, и торенти, и когато правителството, и то най-вероятно, да, забравя да кажа, че ICANN е под пряко подчинение, тя е част от правителството на щатите, така че направо щатското правителство, то си и пише, си забранява разни сайтове, които си поиска. Така, какъв беше интернет едно време? В смисъл, интернет не е създаден централизиран, какъвто е в момента и с малко ще видим още недостатъци. Едно време нямаше цензурирани сайтове, в смисъл никой нищо не спираше, дори и в Китай, то нямаше интернет там, но и там да има нещо, нямаше да е забранено. Никой нищо не подслушваше, въпреки че нямаше никакво криптиране на връзките, всичко беше в повечето случаи отворено. Никой не му пукаше за авторски права, знаете, от HTTP протоколи си сваляхме и музика, филми и така нататък, нямаше нужда от торенти да се крием. Нямаше изисквания, сега в момента, ако стартираш бизнес в България, трябва на сайта ти да има разни контактни 8 точки информация, иначе КЗП идват и те блокират. То добре да те блокират, но те глобяват 500 лева глоба за това, че ти липсват някаква информация, въпреки че същата информация има в WHOIS протоколът. Сега има нов закон за бисквитките, това е супер дразнещо нещо, което няма да го коментирам дори, нали? И всякакви такива, в смисъл бюрокрацията се увеличава. Аз едно време започнах да се занимавам с интернет, защото, нали, примерно от края на 90-те, защото беше свободно, в смисъл в интернет правиш каквото си искаш, дори хакваш каквото си искаш, правил съм неща, които сега биха ме прибрали. И нямаше никакъв проблем, нали? В момента е съвсем различно. В момента, това е проблема, че става все по-централизиран и по-регулиран интернет и свободата се губи в него. Да, и нямаше изисквания за защита на лични данни и всякакви такива точки, нали, страниците се слагаме по сайтовете, правила за използване и всякакви такива неща. Защо интернет се централизира? Първо, домените са централизирани. В смисъл, те винаги са били, нали, това се борим да го оправим.
IP адресите се централизират, т.е. основата на текущата инфраструктура на интернет. Едно време IP адресите се разпределяха, различни организации по континенти ги раздаваха, сега тези организации отново са под шапката на ICANN и пак всичко стига до американското правителство. SSL сертификати са централизирани, т.е. само определен брой организации могат да верифицират сигурността между комуникациите в интернет, т.е. могат да следят всичко. И ние се доверяваме като трета страна, после ще говоря за това нещо. Интернет доставчиците се централизират най-вече защото правителствата дори в България изискват вече, то дори не е законно, но си слагат разни устройства, за да следят целият трафик. Така че само определени доставчици биват допуснати, които се съгласяват да си дават цялата информация да бъде следена, които там 1000 вида регулации отговарят, само те биват допуснати. Нали? Едно време аз имах избор, дори аз съм от Стара Загора, от по-малък град, имах избор между много повече интернет доставчици, отколкото имам в момента в София. Нали? Просто тогава имаше всякакви LAN организации, може да се закачиш към който си искаш, сега са няколко големи и това е. И то все такива все по-големи, купуват големите и по-малките, нали? Процесът вие го знаете. Протоколите се централизират. Това не е лошото. В смисъл говорим против Google. Google за мен са най-черни в това отношение, защото, пример, от преди 1-2 месеца, те съвсем сами еднозначно си решиха и смениха най-използвания протокол в интернет HTTP с HTTP 2.0. Да, има някои подобрения в този протокол, но има страшно много неща, които трябваше да се направят и не се направиха, просто защото Google си го пробутаха така, че да им е удобно на тях, нали, със съответните промени. И това не е нормално. Едно време, за да се някакъв протокол да се приеме в интернет, особено не говорим като HTTP, който е най-използвания в човешката цивилизация протокол. Нали, имаше такива работни групи, всяка компания праща хора, сега имаше само хора от Google. Те си решиха и си го спениха. Да? Значи ти говори за RFC-тата, Request for Comments. Да. Обаче RFC-тата физически представляват драфт на дадено нещо, когато трябва да се направиш. Тоест никой не пречи дадена компания да го разработи, да го пусне в реален свят, но точно в момента, в който трябва да се публикува, се пуска RFC-то, джойнват са примерно сега Apple, Microsoft, Alapala, дават някакъв акъл на един време, но вече се прави final release на протокол. Да, ама много бързо се прие този протокол. Не беше нормално, като знам предните версии. Серверите са натоварват с такова, значи ти си свидетел, когато се прави... Ясно ми, ясно ми. Packet Storm с... Не, техническите неща са ясни, но има някои неща, като някои видове там оптимизации, чисто дори и еко, аз макар че не съм на тази тематика, не съм фен, но пак можеше да се спестят много неща, но както и да е. Но не е само този протокол, всякакви микродата протоколът, който при SEO, нали, тежи си там микроформати, рич снипет, всякакви такива неща, HTML5, семантиката, всичко това нещо Google си го решават еднозначно и те са още много протоколи в други сфери, аз не казвам, че е само по нашите теми, нали. И друг много голям проблем, доставчиците на идентичности се централизират. Тоест, ако едно време всеки си регистрира някъде профил по-отделно, сега се логваме обикновено с Facebook, Google или Twitter. И ако това някоя от тези услуги изчезне, според мен няма никакъв проблем да изчезне, както MySpace заляза. И губим се идентичността, да не говорим, че се доверяваме на някоя трета страна, като някои от тези трите, които, нали, общо взето сигурно държат 80% от пазара на идентичности. Така, и тук идва решението. Така, решението е технологията, която стои зад биткоин. В смисъл, кой от вас е чувал за биткоин като валута, технология? Да, мисля, че... Да. Добре, не знам, аз едно време, преди 1-2 години никой не беше чувал, така че добре, че има така в мейнстрима стана известен, макар че биткоин със сигурност е една технология, която то се пише бета версия в нея. И според мен изобщо не ми е интересна като финансов инструмент и така нататък, тъй като аз се занимавам от 2012 година с него и му знам всичките недостатъци. Но няма да го коментираме сега него. Силното нещо е технологията, която стои зад него и това е, че той решава една математическа задача, не можах да я открия, тъй като там математическите истории са много сложни, но от която е на хиляди години, т.е. тя се нарича задачата на трите царя, но идеята е как, нали, най-общо казвам да се реши проблемът в цифровата ера, примерно с дабл спендинга, как едно нещо, как примерно едни пари да се преведат само на един човек и да е сигурно, че няма да бъдат преведени на някой друг. И сега биткоин мисля, че всеки го знае, няма да го обяснявам, но технологията, която е това, което е новото и което според мен ще промени целия свят, не само домените, не само финансите, но и всякакви други неща, това е блокчейн технологията, т.е. блок веригата. А какво е блокчейн? Това
това е технологията зад биткоин. Най-просто мога да го обясня като абсолютно дистрибутирана база данни. Т.е. представете, всеки има копия, който работи някакво приложение, всеки има копия на цялата база данни на приложението, в която база данни може само да се добавя информация, не може да се трие, математически е защитено, в смисъл, нали, трябва да в някоя паралелна вселена сигурно може да се трие, но в тази вселена не може. Нали, математически е защитено, всичко е чиста математика и всеки може само да добавя информация при много строг протокол, нали, там да допринесе за мрежата, т.е. да си плати там нещо, да е копане, нали, там знаете в биткоин какви са процесите. И това е силното, нали, тя е база данни дистрибутирана, само при определен консенсус трябва да се получи, за да се вкарва в нея информация, т.е. сега ако е както е при биткоин, на всеки 10 минути се генерира блок, и всеки един блок, той е само по 1 мегабайт, който се конкурира за него, може да вкара в този 1 мегабайт информация и така до следващите 10 минути. И вече за какво ще се използват тези блокове, може да вътре да се вкарват финансови операции, домейни, за които малко ще говоря и всякакви такива неща. Базата данни нараства до безкрай, което е недостатък, макар че тъй като, нали, пази се абсолютно цяла история на транзакциите, то представете си като един халваджийски тефтер. И биткоин на този принцип работи. Всеки има база данни, кой има пари, кой няма пари. И тя се трупа през цялото време. И всяка една транзакция, кой на кой е дал, на кой е върнал, накрая се проследява и се знае дадената точка в момента има ли, няма ли пари, нали, какъв му е балансът. Така, друг е въпросът, че при домените това нещо може да се ограничи, може да се режи веригата, тъй като домените се регистрират примерно за една година или за някакъв такъв период и нас не интересува веригата само до определен период назад. Нали, само толкова информация в тази дистрибутирана база данни. Така, преди да съществува блокчейн технологията, имаше едно правило Zukos Triangle, т.е. на този съответният, така му е фамилията, който го е измислил. И съответният човек казва, че една система за имена в интернет може да отговаря само на 2 от тези 3 точки, но не и на 3-те. Тоест, тя ако е примерно децентрализирана и сигурна, няма как тези домени да означават нещо за хората. Пример, Tor мрежата и Onion домените. Те са децентрализирани, абсолютно сигурни, но самият домен е някакъв хеш, нищо не означава. Обратното, ако нещо означават за хората и са сигурни, примерно както е текущата система за домени, те няма как да са децентрализирани. Нали? И така, примерно до безкрай. Но блокчейн технологията решава този проблем. Тя за първи път дава възможност да се регистрират домени, които нещо означават, които са сигурни и са децентрализирани. И след малко ще видим как става това нещо. Така, първият форк на биткоин, т.е. първата програма произлязла от него, тя се нарича Namecoin. Още, нали, биткоин е създаден края на 2008-2009, Namecoin е 2011 година. Група хора се сещат, че това нещо е супер готино да се използва за домейни. Тоест те копират биткоин, финансовата платформа, нали, Namecoin може да се използва по абсолютно същия начин като биткоин, да се търгуват, нали, пари и всякакви неща да се купуват и с тях. Но си има разширение, т.е. да се регистрират имена, т.е. отново определен брой монети, те се наричат цветни монети, те всъщност представляват домейни за тях. И просто трябва, нали, системата пази да не ги изхарчим, тъй като, нали, там реално погледнато, ако си достатъчно луд, може да си изхарчиш домейна за пари, нали, няма нужда да се прави това нещо. Така че абсолютно същото като биткоин, само че се регистрират и имена. Има собствена валута Namecoin. Имена означава не само домейни, означава и идентичности, за които ще стане въпрос малко по-късно. Тоест и това нещо решава проблема да имат един и същи псевдоним във всички, примерно, форуми или нещо такова, което си е мечтата на много хора от доста време, но няма как да стане. Но това е един ключ към тази система. Тоест, ако всички се съгласят да използват Namecoin протокол или пък някои от другите протоколи, които ще покажа след малко, нали, и примерно във Facebook няма нужда да си запазвате вашето име или вашата фирма, то е ясно, че може да го регистрирате съответното име, само ако докажете, че сте го регистрирали в съответната система, нали, децентрализирана. Така, за разлика от обикновените домейни, при децентрализираните не е нужно да бъдат насочвани към name сървъри. Те имат ключ и стойност, като стойността може да бъде всякаква, може с name сървъри, както е при стандартната система, но може да са всякаква друга стойност към Tor мрежата да се насочва. В смисъл, все повече от тези от Tor мрежата вече използват Namecoin като домени, за да може, примерно Silk Road, който затвориха там, знаете какво се продаваше. И доменът им нищо не означаваше, даже те имаха проблеми, защото доменът им е Silk Road и още 8 някакви произволни букви и цифри, .onion. Имаше други, които ги имитираха, пак бяха Silk Road, но други букви и цифри. Нали, нямаше тази идентичност. Не всички домени са, нали, както казах там, след малко ще покажа за Tor домените, как се изкопават и какво, нали,
те са малко по-стара технология, но са също децентрализирани, заслужава да обърнем внимание. ZeroNet е много известна Deep Web, така копия на интернет децентрализирано, в което се случват пак разни по-нелегални неща за сега, което използва отново Namecoin като платформа за своите имена и всякакви други, които се появяват постоянно. И общо взето всеки може да прави каквото се пожелава. Има такъв отворен като протокол, като HTTP, който се определя тези стойности. Той е един JSON и всеки си го пуска се на публичен дебат. Искам да се запазя примерно ключът за I2P мрежата, за да мога да се насочваме на там сайтове и ако всички се съгласят, смисъл, и се вкарва в протокола. Не е казано, че всеки трябва да спазва протокола. Той е като HTTP. В смисъл отворен протокол, всеки може да има някакво ядро, оттам нататък всеки може да се го разширява с каквито си поиска хедери и такива неща. Така, предимствата на тази система е, че ако в нея си регистрирате домейн, вие наистина го притежавате. Тъй като когато то е подобно на биткоините, вие имате някаква сума биткоини и имате частен ключ. То е чиста криптография. Този частен ключ, ако вие си го пазите достатъчно, в смисъл вие имате отговорност да си го пазите. Ако при биткоините някой ви вземе биткоините, т.е. ви разбере частният ключ, няма как да се обадите на банките да кажете тук някой нещо ми хакна, върнете ми парите. Няма такова нещо, губите парите за винаги. Така и с домейните. В смисъл трябва да си има предвид това нещо, че ако някой ви открадне частния ключ на вашите домейни или домейн, губите ги завинаги. В смисъл няма на кой да се обадите регистратори да ви ги възстанови или там да заведете съдебна процедура, няма такова нещо. Тоест, вие си имате частен ключ, само вие може да управлявате съответното име. И всеки го вижда това нещо, може да слагате каквото си искате, никой не може да го спре нито нищо. Няма как да го цензурира, не може да ви го замрази и вземе и всякакви такива неща, които се случват в момента с текущите домейни. Така, дават възможност за сигурна комуникация без подслушване, след малко ще кажа за това нещо. Дават възможност и за това нещо имам да се търгуват тези домейни без да се използва трета страна. След малко ще видите как става това нещо. На много ниска цена имам разписан, в смисъл буквално един домейн от децентрализираните струва 2 до, т.е. от 3 до 4 български стотинки или нещо такова излиза като цена. Друг е въпросът, докато се доберете до тази валута, ако има някакви комисионни глупости, тъй като още не са ликвидни. И дават възможност на пълна анонимност. Т.е. вие ако искате, може да сте публични, т.е. в тази стойност да си сложите, примерно, whois информация, кой стои за този сайт. Но ако искате да сте анонимни, сте напълно анонимни. Примерно Wikileaks, който е на bit домейн, на .bit, смисъл Namecoin домените са .bit завършват. Wikileaks.bit е най-известната услуга, всеки трябва да е чувал за Wikileaks, които всякаква такава правителствена информация, корупция и такива неща разгласяват. Не се знае кой стои там. Не, то се знае кой стои, но кой е регистрирал самия Wikileaks.bit и е направил този mirror, който вече е официален, не се знае. Така, най-големият проблем, който решават децентрализираните домейни, това е комуникацията в интернет. В момента всички постоянно слушаме как правителствата ни подслушват, разни големи корпорации ни подслушват. То реално погледнато в момента няма как някой да реши голям да ви подслушва и да не може да ви подслушва, каквото и да правите. Тъй като дори хеширащите алгоритми, на които се базира криптографията, пак са създадени от разни американски, знаете там, служби по национална сигурност и така нататък. И практиката показва, че те винаги си оставят задна вратичка отзад, за да може да си подслушват който си искат. Така, в момента да си представим, че имаме две точки в интернет и те искат да си комуникират сигурно, без никой да разбира какво се приказва. Сега, това нещо в текущия интернет няма как да стане в текущите домейни. Тъй като за да стане, добре, какъв е проблемът? В смисъл, две точки в интернет могат да се комуникират сигурно. Това не е проблем. В смисъл, има два начина за това. Първият е с асиметричен ключ, другият е чрез симетричен ключ. Тоест, първият вариант е те да имат по една парола, т.е. срещнали са някъде на тъмно, разменили са си по един ключ за криптиране и единият криптира с ключа, другия го знае, декриптира и така наобратно и никой не може да ги подслушва. Могат да се комуникират и чрез асиметричен ключ, т.е. има начини, математически, така че двете страни да си през несигурна среда да си разменят и да имат сигурни ключове. Това е решено като въпрос. Тогава какъв е проблемът в момента вие примерно да влезете във Facebook и никой да не ви следи какво правите? В смисъл, някой сеща ли се какъв е проблемът?
Проблемът е, че вие когато влезете във Facebook, няма как да знаете, че това, което виждате и пише Facebook е Facebook. В смисъл, няма вие как да знаете, че наистина сте във Facebook. Примерно, ако ви се е случвало да не си платите интернета, отваряте facebook.com и вместо него се отваря вашия доставчик, който пише не си платил интернета, натисни тук да си продължиш за 1-2 дена. Нали? Тоест, вашият интернет доставчик локален може по всяко време да смени Facebook с каквото си поиска, т.е. да направи копие, да ви вземе името и паролата и вие няма как да го разберете и после да влиза, нали, от ваше име. Това нещо се решава чрез така наречените TLS сертификати, които, нали, затова ви казват, трябва да горе да ти е зелена линията, барът, нали, когато се логваш, за да е сигурно, че това наистина е Facebook, това наистина е Google. Проблемът е, че те са една трета страна, т.е. една трета страна, която ние си доверяваме, тя е записана в нашия браузър, която подписва, че съответният човек, т.е. издава му, представете си една, нали, цифрова, но си го представете като документ с печат на Facebook и му казва, това си ти, когато те питат, твоят сървър ще връща и този сертификат, за да може да знае браузър, че това си ти, нали? Проблемът е, че тези сертификати могат да ги издават в момента 1200 различни организации. Тоест 1200 са общо сертификатите, независимо дали са root или такива intermediate междинни, но те са 1200 и растат във вашия браузър. Тоест всяка една от тези се заклева, че тя няма да издава и да злоупотребява с всички останали. Нали? Но практиката показва, буквално преди 2 месеца, някой беше издал сертификати на името на Google, на Facebook и на всичките ги беше пуснал публично. Нали? Всеки може да се представя за съответните компании. Естествено, после почна един масиран апдейт на браузъри, за да се изтрият тези сертификати. Нали? Простичко го обяснявам. Но това не означава, че някой от тези всичките 1200, т.е. това са 1200 точки, една да се провали. Т.е. един от тях, както бяха тези китайци, да се провали, а сигурно има такива, които са се провалили поне 1-10% и никой не знае. А пък със сигурност някой от тези 1200 си направил американското правителство или пък там подчинение и си издават сертификати. Тоест, те ако поискат да ви следят за каквато и да е комуникация в интернет, разчитаща на тези сертификати, а то няма на какво друго да разчитате реално погледнато, нали, в най-общия случай, те ще ви следят. И това е проблемът. Сега, при биткоин това нещо е решено много просто и при блокчейн базираните системи. Там всяка една, тъй като всеки има пълно копия на базата данни, няма как някой да се представи за някой друг. Тоест, когато точка А комуникира с точка Б, вие сте сигурни, че виждате точка Б. Тоест няма нужда от SSL сертификати. Направо чрез асиметричен ключ си разменят, нали, разни ключове, чрез, нали, по асиметрична технология и започват да се комуникират съответните точки абсолютно сигурно. Примерно има такава платформа BitMessage се нарича, която е пак такава блокчейн базирана, тя използва пак Namecoin и за ужас на всички служби, всеки си го инсталира това нещо и може да си пише абсолютно сигурно на някой друг, ако му знае псевдонима и няма как някой да застане по средата, нали, да фалшифицира връзката, няма и как някой да я подслушва. Така, Atomic Name Trading, какво означава това нещо? Не е много простичко за обяснение, но ще се опитам. В момента, ако вие искате да продадете домейн на някой друг, т.е. има двама човека, единият иска да даде на другия домейн, другият иска пари. Нали? Т.е. искате да си ги размени, да стане тази транзакция. Няма как при текущата система едновременно да стане това нещо като транзакция. Т.е. има риск единия да държи домейна и парите в едното време, нали? В единия период от време и да злоупотреби с това нещо. Затова се използват тези скрол услуги, на които се доверяваме, отново трета страна, която пък да не говорим, че може да избяга и с домейна и с парите, но както и да е. Ние се доверяваме на някоя трета авторитетна страна, на която и вярваме, т.е. не е бягала с домейна и парите много пъти и сега този път се надяваме да не избяга, макар че ако им дадем Sexcom, със сигурност ще избяга който и да е. Но както и да е, да доверяваме се на тази трета страна и всеки дава там и домейнът и парите си и накрая тя ги разменя, нали, тези неща. В биткоин светът, блокчейн, технологията, това нещо е много лесно решено като проблем. В смисъл, както казах, при биткоин на всеки 10 минути се генерира блок, математически с хеш, свързан към предния блок и така нататък, няма да влизаме в подробности, тъй като е доста сложно. Но тези блокове съдържат транзакции, за които всеки се конкурира, нали? Тоест това е това е 1 мегабайт, вътре съдържа определен брой транзакции. Всяка транзакция се дели на операции. Тоест тези две неща, това са две операции. Ние можем да създадем една сделка и да кажем, примерно човекът, синият, който е в случаят, подписва съответната сделка за това, че ще даде съответния домейн със своя частен ключ. Нали. Другият човек взима това нещо вече подписаното и той го подписва,
че ще даде съответните пари, доказва, че ги има, нали? И това нещо, независимо кой от двамата е, може да го пусне в съответната верига, независимо коя е валутата, там биткоин ли ще е, неймкоин ли ще е, какво ще е, съответната блокчейн верига. И тогава, ако това нещо, тази транзакция, която е в случая, примерно тази, влезе в блок, двете неща се изпълняват едновременно. Тоест, както е при банковите транзакции. Там се работи с бази данни, но е същото. Нали? Когато пращате пари от банка А към банка Б, трябва да няма момент, в който парите да са и в двете банки, защото ако представите се спре интернетът, в един момент парите стават по две. Нали? Не е нормално. И това нещо е същото. В смисъл, влезе ли това нещо в блок, транзакцията съдържа и двете операции и всеки си получава домейна, а другият парите, или никой нищо не получава, ако примерно това не отговаря на условията на мрежата. Така че всякакви такива неща, в смисъл тази технология може да се използва за много неща, за имотни регистри, в смисъл това нещо се развива вече, има и една платформа, Ethereum се нарича, тя е много голям стартъп с 18 милиона долара, нали, инвестиция. Може да видите на нейният гръбнак, т.е. тя е една верига такава, върху която всеки може да прави каквото си иска, в смисъл каквото си поиска от реалния свят. Много проблеми се решават, нали, може буквално да уволним 2/3 от държавната администрация с всякакви такива неща. Нали, който се интересува, може да види, нали, повече информация. Така, това е едно мое решение за пазене на частни ключове. Както казах, всичко е много хубаво при биткоини, при неймкоини и така нататък, но това, което цялата отговорност от това да си пазиш името, парите или каквото и да е там, е в отговорността да си пазиш едно хешче, което е примерно 30 символа, частен ключ. И това нещо не трябва по никакъв начин някой да го разбира, защото губиш всичко. Сега, и както казах, няма на кого да се обадиш да ти го възстанови. Нали, свободата иска жертви. В смисъл, един децентрализиран свят с една такава технология си иска жертви. Загубиш ли си ключа, губиш всичко. Това е нещо, което ние използваме, тъй като имам такава услуга, продаваме такива домейни и когато държиш много домейни, е изключително важно да не ги губиш. Това е решение за $5, в смисъл по $2 струват тези устройства и някакви центове струват преходничето. Това е RS-232 COM портове, в смисъл, който е по-запознат с едно време с интернет. Идеята е тези частни ключове, а това нещо вече е технически възможно, в смисъл, те се продават и готови устройства, няма нужда да се го правите като при мен, но при домените никой не го е измислил още, тъй като, нали, малко хора се занимават, много е рано за това нещо. Но при биткоините си има такива, как ги наричат, трезори и всякакви такива устройства, при които частният ключ е заключен вътре, това устройство само може да подписва транзакции и никой по никакъв начин и физически да го щупи, няма как да изкара, то се унищожава чипът там при достъп на кислород и каквото е до него, няма как да вземе частния ключ, дори ти не си го знаеш. Нали, това нещо, това, което ние правим е, че имаме два компютъра, в смисъл един напълно офлайн, който никога не се е докосвал до интернет, който никога няма да се докосне до интернет, в него не влизат флашки, нито нищо. Чрез COM портове се комуникира, т.е. текстов протокол, нищо друго не може да минава, освен текст. И просто онлайн компютъра казва, подготвя дадена заявка за подписване, минава през тези устройства, офлайн компютърът я подписва и това нещо се връща наобратно. И това нещо работи и не мисля, че може да бъде хакнато, няма как да стане, просто защото компютърът, който подписва, има само един бутон, подпиши, нали, и само за това е. Той е изолиран в отделна стая, всичко напълно отделно. Така, но идеята беше, че трябва всеки да си пази сам частните ключове. Нали? Това е отговорност на всеки и при биткоините, и при неймкоините, и при което и да е свързано с тези неща. То се нарича криптореволюция, тъй като все повече неща навлизат с тези. Нали, вече има пазари такива децентрализирани, може да си купувате абсолютно всичко без никой да ви забранява. Има страшно много неща, много бързо се развиват нещата. Всички големи такива венчъри capital инвеститори в момента, нали, почти всичко, което инвестирате в разни такива технологии. В смисъл някакви такива като имейли, в смисъл ти го каза идентичност, това може да... Значи при тези системи няма нужда от имейл. Тоест, ти може направо, примерно... Не, услуга като... Ти може да... смисъл... Дадено, BitMessage е такава услуга, примерно, но там няма нужда от имейл към съответния домен, защото ти можеш да пратиш съобщение направо на съответния. Ако в стойността на тази точка B, нали, там примерно тя Namecoin запис и си е записано, че ще получава съобщение на някакъв там хеш, примерно, който от BitMessage или от някоя друга система, ти може направо да изпратиш, нали, там съобщението. Така че ако има примерно facebook.bit като домен, те няма нужда да имат Office Chrome във Facebook, за да им .bit, за да им пратиш съобщение, макар че и това е възможно технически. Направо пращаш съобщението на Facebook и това е. Пишеш Facebook и те го получават. Нали, и отпада необходимостта от имейли, тъй като всяко едно име може да има... В смисъл,
При децентрализираните домейни един домейн може да има много повече неща зад себе си. Тоест той може да е едновременно домейн в стандартния интернет, може да е домейн в Tor мрежата, която мисля, че всеки знае какво е Tor, може да е домейн в I2P, в ZeroNet, във всяка една от тези паралелни вселени, аз ги наричам, защото са огромни такива дълбоки части на интернет, до които много хора нямат достъп. Може да му е и имейл в същото време и може да го използва има там за авторски права, примерно да се отбелязваш, че нещо е твое. Страшно много неща. В смисъл, много проблеми се решават едновременно. Така, и нещо, което много често ме питат, когато говоря за тези домени, тъй като те наистина няма как да бъдат спрени, цензурирани, нищо такова. И примерно Wikileaks, нали, постоянно разни правителства затвориха им там. Те не им го затвориха, но на wikileaks.org, който има официалния сайт, те не си публикуват най-скандалните неща, тъй като ще го затворят. Всичко се публикува на wikileaks.bit, защото няма как да го спрат. И няма как да го спрат, в смисъл физически е невъзможно. И много хора ме питат, добре, не е ли опасно в това нещо? В смисъл в един момент, нали, сега всеки знае тъмните страни на интернет, какви неща съществуват. Не е ли опасно да има такива сайтове, които са абсолютно публични, всеки ги знае, не може да ги скриеш, всеки може да си купи разни неща от тях и по никакъв начин не могат да бъдат спрени. И аз като малко анархист така ще си го кажа, че свободата си иска жертви, в смисъл много други технологии, как през годините са били опасни в началото и някой е било злоупотребявано с тях. В смисъл дали правителства или хора са злоупотребявали, то няма значение. Примерно първите коли са ги използвали крадците, за да могат да бягат от банките, когато обират дадена банка по най-бързия начин, да не могат да ги хванат полицаите. Защото още полицаите са нямали коли, така че това не означава, че трябва тогава да забранят, нали, колите да ги няма, макар че е имало много протести едно време, всичките там с коне са... Има си особено в Англия, нали, много интересни истории, как са протестирали против първите превозни средства. Електричеството отначало е било използвано за разни мъчения, опити за съживяване на мъртви и всякакви такива истории. Църквата искала да го забрани, знае се, но нали, добре, че не е станало това нещо. Ядрената енергия, интернет, знаете за какво в началото беше пълна анархия вътре. BitTorrent протоколът е много хубав пример, защото в началото BitTorrent протоколът се използваше само за нелегални филми, музика и така нататък торенти, а в момента BitTorrent протоколът се използва повече от големи компании, примерно Amazon и така нататък, огромни клауд хранилища, за да може разни файлове, които трябва да се сервират, в смисъл да не са от едно място, а да се зареждат по-бързо при клиентът. В смисъл, BitTorrent технологията е доказателство, че защото много хора казват, ако интернет е децентрализиран, той ще стане много бавен. BitTorrent технологията е доказателство в точно обратното. Аз, когато имам нов интернет доставчик, си тествам скоростта на връзката с... Не сваляш от Замунда.net някой филм, най-известният, и в смисъл, тъй като то сваля от много точки, от най-близките до теб точки, така можеш да разгърнеш пълния си капацитет на интернет. Това нещо няма как да стане с който и да е единичен сървър. Така че, нали, BitTorrent технологията е показателна, как от начало се използва за нелегални цели, нелегални според някой, според мен нищо нелегално няма. Аз съм, честно казвам, противник на авторските права, но в момента се използва за отглеждащите на всякакви правителства легални цели, в по-голямата си част дори. Нали, дори с някакъв известен софтуер да сваляте, не знам, аз съм повече на Linux, но повечето неща си ги свалям направо чрез BitTorrent протокол, не ги свалям от някой сървър. Особено ако тук ще излезе някоя нова версия на нещо по-голямо като обем, то сървърът няма как да издържи. Нали? Така че минаваме на BitTorrent. А при децентрализираните мрежи това е интересно, че колкото повече потребители има, стандартните, аз по-ще говоря за децентрализиран интернет, но в стандартния интернет, колкото повече потребители се изсипят върху един сайт, той става толкова по-бавен. Нали? Той, Петър, говореше за DDoS атаки и такива неща. В един децентрализиран интернет е обратното. Колкото повече хора гледат един сайт, толкова повече връзки има към него и толкова по-бърз става той. Както един филм, колкото повече хора го имат като торент, той толкова по-бързо се сваля, нали? Не е обратното. Така че децентрализацията води, когато е в големи мащаби, до невероятни скорости. И биткоин технологията отначало се използваше за търговия на наркотици, оръжие и всякакви такива неща. Сега аз, честно казвам, като човек правя 2-3 пъти повече финансови като обеми, като брой транзакции с биткоин, но това ми е част от работата, отколкото правя с стандартни пари, банки и така нататък. Нали. А нищо нелегално не правя. Така че, нали, е показателно, това са технологии, които отначало, нали, са били използвани за не чак толкова добри цели, в последствие става ясно, че не можем без тях. Така, освен Namecoin, валутата, макар че то не е валута, то е система за домейни, но в основата си има и валута собствена. Има още много такива технологии. NXT, която е една платформа, която е...
Тя представлява в себе си много услуги, децентрализирани, т.е. всеки може да си пусне там собствена валута на тази платформа, има децентрализирани домени, децентрализирани пазари, има пазар на акции, децентрализиран и всякакви такива неща. Тя е доста голяма платформа и чрез нея могат да се регистрират разни децентрализирани сайтове, така наречените там NXT Aliases. Emercoin, украинска платформа, която аз мога да разкажа за нея много интересни случки, защото там украинското правителство, те и в Русия използват. Всячески се опитваше да я забрани, даже ние имахме проблеми с купуването на Emercoin 2-3 месеца, тъй като в смисъл украинското правителство забрани биткоините, тъй като там е някаква брутална хиперинфлация и хората започнаха да използват биткоини, нормално е. Обаче забраниха биткоините под претекст, че си там разни проруски уж се финансирали, не знам си какво. След което хората започнаха да използват Emercoin, въпреки че то е направено за домейни, но има валута отзад и хората започнаха. В смисъл един ден, аз както си седях и цената на Emercoin поскъпна 10 пъти. И аз имах някакви и си викам сега дали да не взема да ги продам, в смисъл сумата пари струват в момента. А то се оказа, че хората започнаха да търгуват с тях. Нали? В смисъл има си някакви брой в Украйна се търгуват тези неща. Нали? Факт е, използват ги. Но правителството забрани и всички алтернативни валути. Смисъл това, което се случи е, че един ден буквално там качулките, там разните жандармери влязаха в най-голямата борса за всякакви такива украинска борса. Тя не беше само украинска, те бяха и на тук биткоин конференцията, която беше в България, имаше представители от там. Тя работи в цял свят и в Европа най-вече, но затвориха всичко. Нали? Знаете как са правителствата, влизат и затварят всичко, взимат компютъри до там. Да, точно, мафия си. И имаше 3 борси. Общо останалите 2 борси, като видяха какво става с другата борса, едната си казаха, ние временно сме спрели, третата направо им изчезна сайта, нали, директно. И ние трябваше да купуваме, аз се бях отказал от купуването на биткоини и машини, трябваше да купувам отново оборудване, за да може да ги купаем, тъй като продаваме домейни на тази валута. А когато не можеш да я купуваш директно, какво правиш? Трябва да допринесеш за мрежата, т.е. инсталираш там сървъри и така нататък, почваш да купаеш, нали? Така че го реших. Това е хубавото, че колкото да се опитваше правителството да го спре, нали, забраняваш им борсите, прибираш ги по затвори и какво ли не, системата си работи до ден днешен и аз имах затруднения с нея, тъй като работим с нея, но не сме спрели работа, не можаха да го спрат. Въпреки че е много малко като обем, само в Украйна, нали, в Русия някои части. Така, още платформи, Ethereum е нещо, което стартира, както казах, това е нещо наистина много мощно. Значи представете си го, примерно биткоин е една блокчейн верига, която има протокол само за финансови транзакции. Emercoin е същото, но има и за домейн операции. Emercoin е една отворена верига, отворен протокол, при който всеки може да прави каквото си иска. Той е език за програмиране, децентрализиран. Това нещо е съвсем различен начин на мислене. Нали, програмираш в абсолютно децентрализирана среда. Представете си, пускате сайт, той не се намира на един сървър, той се намира навсякъде. Няма как да бъде спрян и така нататък, нищо. Това е платформа, в която всеки може да си програмира каквото си иска и върху нея сега ще стартират и първа точка ETH Ethereum домейни. Нали? Има вече, ако отворите ethereum.org, може да видите, има списък на първите неща, които са стартирали. То стартира пак преди 1-2 месеца, нали? Нещата са много пресни, но вече има страшно много идеи какво да се прави върху това нещо, тъй като то обединява множество, как да кажем, множество проблеми. Тоест, ти може едновременно да направиш, примерно, имотен регистър, нали, представете си, това е идеално, тази база данни е идеална за имотен регистър, където нещата, примерно, или пък за регистър за коли, т.е. кой е бил собственик на дадена кола или даден имот, след това кой е бил собственик, на колко километра е предаден, или какво е било правено като ремонти по даден апартамент. И това нещо е в една база данни и то никога не би трябвало да може да се трие. Нали, сега всеки може да изтрие нещо, да заличи, да плати на някой нещо държавен там. Но това нещо, ако се използва тази технология, а това нещо вече започва да влиза в цял свят, те затова му викат криптореволюция, нали, това нещо замества всякакви такива бюрокрации и то примерно решава проблемите с имотите, кой къде има имот, по координати и така нататък. И никой това нещо не може да го промени, ако има наистина такава сделка. И всякакви такива неща. Това нещо 3 пъти се опитва да стартира от различни собственици и всеки път нещо не успява. Т.е. P2P домен като peer-to-peer. Но го споменавам просто защото има такива опити, сигурно пак ще се опитат да го пуснат по някакъв начин. Последния път се опитаха да го създадат BitShares компанията, която пак е такава децентрализирана платформа. И нещо, което е сега абсолютно ново, буквално пак преди 1-2 седмици, Blockstore технологията, която използва така наречените Bitcoin sidechains, т.е. използва биткоин веригата с симетрична до нея втора верига, нали, нещата почват да се развиват малко като генетична еволюция, но идеята е да се регистрират домейни, които се съхраняват направо във веригата на биткоин.
Тоест пак математически подписани и така нататък и някой ако регистрира нещо, никой пак не може да го цензурира и така нататък, но собствениците, нали, има огромни скандали между всичките, кое е най-доброто, нали, нормално е конкуренция, това е нещо много хубаво. Това нещо, аз го слагам на последно място, защото аз имам някои опасения от към неговата сигурност по този начин, но все пак съм длъжен да го спомена, но може и да успее. Не знам коя от всички тези неща ще успее. Затова ние развиваме там стартъп и предлагаме всичките тези домейни. Тези още не сме ги предложили, тъй като те буквално още не са си изградили инфраструктурата. Но всичко, което можем, го предлагаме и защото не знаем коя от тези вериги ще успее, но съм сигурен, че едно от тези неща е бъдещето на интернет като гръбнак на имената. Така, общо взето, 3 са най-известните зони в момента. Namecoin с .bit домейните, NXT, те са .nxt домейни имат, нали? Emercoin, които са 4 домейна, .coin, .mk, .lib и .bazaar за децентрализирани пазари и .onion, която е по-стара технология, тя не се базира на блокчейн, затова са по-грозни домейните, после ще видим такива домейни. В Namecoin по наша информация има 618 000 регистрирани имена и домейни общо, в NXT, нали, виждате цифрите. Emercoin е много, тъй като украинска имаше и сега, както казах, проблеми, е много млада. Те в последствие си пуснаха услугата за домейни, отначало беше само една платформа, нали, просто стартираща без нищо. Нали, още има доста малко имена регистрирани. Да, това е статистика за Namecoin домейните, тук се вижда ясно как, кога беше, март месец 2015 година, т.е. тази година, се наместват такива спекуланти, домен склота, с които регистрират домени, за да ги продадат в последствие на по-висока цена. И виждате какво става като графика, рязко нараства. Това другото е цената спрямо биткоин, тъй като се оценяват, нали, как върви тяхната валута спрямо биткоин валутата. Но това е проблема, че във всички тези зони много бързо ги напипват спекуланти, които нарегистрират всички домейни, нали, с цел да ги продават в последствие. Затова, нали, моят съвет е, много са ефтини в момента домените и ние ще дадем накрая възможност, нали, всеки да се регистрира безплатно по един домен, нали, чрез наша платформа. Нали, моят съвет е от сега всеки да си запази домените там, където мисли, че е бъдещето, защото, нали, един ден да не се налага да се плаща за това нещо. Но то няма решение на този проблем с тези спекуланти. Беше пробвано всеки домен преди това да бъде пускан на търг, след това да става, нали, собственост на някой. Не се реши проблема, тъй като примерно Sony едва ли в този момент седят и чакат да им тръгне търг за Sony, те направо ще го регистрират. Беше пробвано, примерно в Emercoin бяха домените супер скъпи в началото, примерно някаква безумна цифра, след което намаля цената им. Те 6 месеца им намаляше цената, докато стигнат, нали, някаква там стандартна пазарна цена, изкуствено завишена, т.е. големите компании само да могат да си купят каквото си заслужават, друг въпрос е дали това е нормално. Но и това нямаше никакъв резултат. Бяхме регистрирани точно 10 сайта в началото и след като станаха вече на пазарна цена, станаха 19 000 за отрицателно време, нали, набараха там спекулантите набързо нещата. Така че и това нещо не е решение. Така, да, това са цените на домейните, които в момента съществуват като зони. .bit домейни струват по 0,02 Namecoin, което е в български лева към 4 стотинки, нещо такова. NXT домейните по едно NXT, което е 2-3 стотинки, нещо такова в български левове. Emercoin домейните са реално най-ефтини, тъй като тяхната валута е доста обезценена, това е EMK. Сега не мога да кажа колко струват, но е стотинка и нещо, сигурно като български пари струва един такъв домейн реално, стига да имате валутата. Нали, тези 4 неща са към Emercoin, те имат 4 вида домейни в тяхната зона и Onion домейните, които са по-старите, те не се плащат, те и другите не се плащат, може да ги получите с изчислителна мощ, ако допринасяте за съответната мрежа. Но Onion домейните, там няма какво, там единственият начин е да си ги изкопаеш. След малко ще покажа такива как изглеждат. Ако искате поне малко да приличат на нещо, нали, тъй като по принцип не приличат на нищо. Да, ще ги видите, в смисъл те са наистина много грозни. Така, как се отварят тези сайтове? В смисъл всичките домейни по подразбиране не се отварят на повечето интернет. Сега има някои интернет доставчици, които са фенове. Имаш сега някоя държава, която си пусна такъв алтернативен доставчик и направи да могат и в съответната държава да се отварят, но те са много малки изключения. Нали, по принцип не се отварят в стандартната зона. А и много хора викат защо не говорим с Google, примерно да сложим техните DNS-и, тъй като много хора ги използват да се отварят тези домейни, или пък да говорим с ICANN и така нататък, но идеята не е да развиваме текущата зона. Идеята е да се направи съвсем друга зона на интернет, която да тръгне, нали, защото ако ние говорим с ICANN, примерно да започне да се отваря .bit домейнът,
нали, утре ICANN пак може да го спре съответният домен, нали, така че ние това, за което се борим, нали, няма никакъв смисъл от цялата работа. Така че трябва да си има алтернативни механизми да се отварят тези домени. И това са начините. Най-лесният начин е да използвате DNS-те на OpenNIC. Моят опит показва, че са много бързи, има ги в цял свят, всякакви такива арабски страни, които са цензурирани, разни сайтове ги използват. Нали, това всеки може да си пусне там DNS, в смисъл отворена организация, всеки може да пусне какъвто си иска домен вътре и те поддържат и всички децентрализирани домени, абсолютно всичките тези, за които става въпрос. Така че може да се настроите операционна система или рутърът, или и двете с тези DNS-и. Аз лично не се доверявам никога на локалния ми интернет доставчик за DNS-ите, тъй като може да ме излъжи за всяко на нещо. Така че OpenNIC е едно супер готино решение. Браузър разширение има и ние скоро мислим да пускаме такова, защото има браузър разширения, които отварят .bit, за другите още няма. И защо да не сме първите, които направят едно разширение, което да отваря всички тези видове домейни. DNS Chain като технология със собствен плагин пак имат, сега няма да навлизаме, защото е повече от сървърна страна решение. Web проксите има такива, в които даден сайт отваряш го, пишеш даден домен и ти го показва примерно в някакъв фрейм. Домен проксите има, примерно ако искате да отворите .bit домен, примерно ако имаме wikileaks.bit, доскоро, сега не знам дали още може да се отваря, тъй като разни служби се, нали, ходят там слухтят, но можеше да се отваря чрез wikileaks.bit.p, нали, домен прокси към текущата DNS зона. Други DNS сървъри може да използвате не само на OpenNIC DNS, но има всякакви други такива организации, които пускат такива DNS сървъри, примерно където в разни арабски страни да може да се гледа примерно YouTube и през същото време казват, ние ще поддържаме и някои от тези, нали, домейни. Така че, нали, лека по лека нещата получават своята инфраструктура. Както беше биткоин в началото. В смисъл, в началото всеки казва за какво да ползвам биткоин, никой не го иска, никой не го приема. В момента на мен ми е много по-лесно всяка една сделка да направя с биткоин и като инфраструктура и като ликвидност финансова, отколкото с която и да е друга валута. Нали? Така че нещата много бързо се развиват в IT сферата. Сега, тези домейни се използват и от самата биткоин общност. В смисъл, има много такива стартиращи услуги, както казах, BitMessage, тъй като там по подразбиране той е като имейл услуга, само че вместо имейл получавате една такава голяма хеш сума и нещо грозно. Но ако искате то да не е толкова грозно, използвате, нали, Namecoin, за да се регистрирате име и има интеграция между двете. В смисъл, две децентрализирани вериги се допълват взаимно. Open Bazaar е услуга, която всеки момент ще стартира, тя вече има бета тестове, които работят. Това е децентрализиран пазар. В смисъл, това нещо ще замени Silk Road, който, нали, знаете там за наркотиците, тъй като постоянно намират как да го спрат, но това нещо вече не може да се спре, тъй като никой не го притежава, то просто го пускаш и е като вирус. В смисъл, тръгва навсякъде, всеки си купува, продава каквото си поиска, имената се използват, вътре никовите, ако искате да сте публични, ако не искате, по-добре да сте някакъв хеш, нали? Но ако ще продавате нещо легитимно, искате да имате авторитет и така нататък, тъй като тя е много развита система, т.е. все едно eBay, в смисъл има всеки авторитет, нали, лъжи ли клиентите, не ги ли лъжи, клиентите имат своя авторитет, нали, знаете как са модерните платформи за търговия. Но това е децентрализирано, никъде го няма на един сървър, то е в мрежата. Така, NameID е протокол, който се базира на Namecoin и е за идентичност. И той даже работи, в смисъл аз това нещо имам си запазено моето име там и с него мога да се регистрирам във всички сайтове, които поддържат OpenID, т.е. не да се регистрирам, направо да се логвам. И това нещо работи. Буквално с Namecoin аз мога вече да се логвам, тъй като има много сайтове, които поддържат OpenID протокола, да се логвам почти на в прекалено достатъчен брой сайтове в интернет и ми върши работа, вместо да се създавам някакви други неща, с един бутон се логваш. Така че това нещо вече функционира и е базирано на тези неща. И всякакви други мрежи, като E2P, Tor, ZeroNet, после ще ги разгледаме всички тези неща, използват вече такива домени. В случая използват нали, на Namecoin.bit домените. Сега зависи дали иска да е .bit или нещо друго си. Нали, те си решават, но важно е самото име отпред. И има една система за защита на авторски права, тъй като, както казах, блокчейн, веригата, винаги в нея влизат данни и никой не може да ги манипулира. Има начин при разни произведения да бъдат подписвани, така че да е сигурно, че вие сте нарисували примерно дадена картина и, нали, и ако някой ви я изкопира, да имате начин как да докажете, че на тази дата наистина ти си нарисувал тази картина, малка снимка на картината и всичко да го вкарате в веригата и това нещо си е там като доказателство. И да, всяка една институция би трябвало да го признае, защото няма как да се манипулира това нещо. Така, и малко думи за децентрализирания интернет, тъй като домените са само първата стъпка. Нали? Да децентрализираш домените е окей, нали? Ще свърши. Нали?
ще имаме вече сигурни комуникации и всякакви такива неща, но самият интернет е на една много стара, всеки мисля, че го усеща вече. В смисъл, интернет е технология на 30 години, която, нали, всеки развива, доразвива колкото може надгражда, но самата и основа, концепцията е толкова стара, че вече не е актуална за времето си. И бъдещето, според мен, е наистина устройствата, и това нещо вече този Kim.com, който е известният мега upload, пак го затвориха службите и той сега там на един остров ще седи човека, но той ще пуска такава услуга, те него не го могат да го спрат, той е мултимилионер, той е ненормален. То такива хора променят света. Той ще пуска такава услуга сега Меганет, която е... Идеята е всички мобилни устройства да се свържат помежду си в една обща мрежа. В смисъл, аз примерно имам телефон, той се свързва с няколко смартфона, нали, примерно 3-4 от вас. Вашия телефон, нали, всеки е свързан с няколко устройства и това нещо е една истинска мрежа, няма централна точка, няма как да я спреш и това наистина е един децентрализиран интернет. Но това нещо сега трябва си хардуерната поддръжка, за да стане. То няма как да стане изведнъж, нали, с текущите телефони, ще вземе да им пада батерията и така нататък, има си проблеми, нали. Трябва съответната хардуерна поддръжка, но това нещо съм сигурен, че ще стане. Защото представете си в момента, аз си пиша с някой от вас във Facebook, нали, примерно правят съобщения. Какво се случва? Съобщението отива до даден дейта център, тук някъде в София, оттам отива примерно някъде през 1000 хопа до дейта центъра в Европа, оттам през оптичен кабел стига съобщението ми в щатите, където им е на Facebook сървърите и обратно се връща тук до същата зала, за да стигне до някой, ние сме на 2 метра примерно разстояние, а това съобщение обикаля 2 пъти целия свят. Нали? Това не е нормално. Нали? И после се чудя защо интернет е бавен, в смисъл аз го твърдя това нещо, че интернет е бавен, просто заради структурата си е бавен, но при един децентрализиран интернет, просто когато всички устройства тук са свързани помежду си, всяко с няколко, има начини математически да се определи някакъв горе-долу кратък път и нали, устройства да си комуникират директно или пък през някой друг, отново сигурно. Така, нали, както казах, за това нещо е необходим децентрализиран хардуер, има вече такива решения, децентрализирана структура, има такива решения вече, но просто трябва да се комбинират. Децентрализирани услуги, примерно пазари, както казах, Open Bazaar, децентрализирани социални мрежи, всичко това нещо трябва да се изгради наново, защото цялата клиент-сървър технология, идея е устаряла. В смисъл, ние не се делим само на клиенти и на сървъри, не всичко сме едни точки, които така беше първоначалната идея на интернет и по някакъв начин се свързваме помежду си, а не една точка да обслужва всички останали, нещо такова, нали? Защото тя става уязвима на всякакви атаки, хакерски, Denial of Service, нали, може да бъде свалена всякакви такива неща, знаете ги. Така, и децентрализирани имена вече ги имаме, нали, този проблем е решен. Това нещо го дадох вече като пример. Да, това е просто илюстрация, нали, някаква картинка, какво би трябвало да е децентрализираният интернет, нали, всеки да се свързва с околните устройства, с околното устройство, с други околни устройства и така да има една истинска мрежа и тази мрежа ще е много по-бърза, няма DDoS атаки в такава мрежа, в смисъл няма как да свалиш дадена точка, няма нищо. Нали. Много от проблемите на текущия интернет се решават. И това са няколко паралелни вселени, аз така ги наричам, които са в момента копия т.е. разкрити части от интернет, които в момента съществуват. Примерно Tor мрежата, тя е огромна. В смисъл, те си имат собствена Wikipedia, собствени 3-4 търсачки, имат си вътре можеш да си купиш всичко. В смисъл, ако някой си мисли, че нещо са забранени наркотици или нещо друго, всичко там съществува и никой не може да го спре по никакъв начин и всеки има достъп, нали, буквално сваля 10 мегабайта браузър, влиза с него и гледа тези неща. Всичко базирано на CGDNS протокола, това са MeshNet, Hyperborea, мрежата, тази между другото използва домейни от NXT платформата, която показах. Нали, така че, както виждате, децентрализираните услуги се допълват взаимно. Това са доста големи части пак от интернет. I2P, ZeroNet, която в момента набира много голяма популярност. BitTorrent се опитват със собствен проект да стартират децентрализиран интернет отново. IPFS протоколът, който е нещо гениално, между другото, и то работи на текущия интернет. Тоест, идеята е най-просто казана, вместо когато вие искате даден файл от интернет да казвате аз искам файлът нещо си JPG, вие направо да искате от интернет хешът на този файл и ако някой го има този файл, т.е. и той се сервира от най-близката точка, т.е. ако някой го има по-близко до вас, а не примерно Facebook този файл, се сервира от по-близката точка. Не, гениална идея, която е така файл трансфер протокол по-съвременен, който
е изключително бърз. И един файл, колкото е по-популярен, толкова по-бързо се зарежда. Нали? Нещо като торентите, но още по-готино и по-лесно за имплементация. И MadeSafe, която е частна компания, но също има такъв децентрализиран интернет, развива. Така, няколко примерни домейна. Wikileaks, най-известният wikileaks.bit, той е в Namecoin зоната. Там всички журналисти това нещо са си го инсталирали на някакъв начин да го следят и си следят този домейн, защото там излизат всички скандали. Така, Explorer.bit съм го дал като пример, Blockchain Explorer, NX.bit има за Namecoin статистика, нали? Това са някакви просто по-известни примерни сайтове. 3 сайта от Onion мрежата, това е тяхната Wikipedia, както виждате Onion домените, не става ясно какво означава това нещо. Най-известната им търсачка, няма си име, това е. И някаква директория, както виждате отначало, Tor, Link, BG, нещо, нали, изкопали са. В смисъл, при Onion домените и Tor мрежата, примерно когато искате да си регистрирате някакъв домейн, система, нали, мрежата ви казва, правиш си някакъв хеш там на компютъра и тя казва, ето това нещо ще ти е домейна. Но ти може да казваш, не е това, не е това, не е това, нали, да копаеш с процесора буквално, докато излезе нещо, което, нали, повече прилича поне началните символи. Сега ние имаме техническа, нали, ние с видеокарти и така нататък може да се научва тези неща в огромни мащаби. Нали, може да се направи домен, който първите 8 символа да означават нещо. Нали, никой не е успял 9. При 9 вече трябват години. Ние за 24 часа предлагаме такава услуга да изкопаеме първите 8, нали, който нататък няма как да стане. А всички тия е невъзможно, защото ако беше възможно, тогава и службите щяха да го изкопаят, щяха да знаят частния ключ отзад, така че се губи, нали, смисълът. И това е някаква борса, нали, както казах, там украинското правителство забрани всички борси и борсата беше тук на Emercoin домейн, нали, exchange.emercoin, имаше такава борса, оттам накрая, но те когато я пуснаха вече, аз се бях изкопал, каквото ми трябваше, нали, но един пример и от тази зона като домейни. Да, аз имам един стартъп, който се нарича PeerName, на който идеята ми е да предлагаме всякакви такива домейни, лесни за регистрация. Тоест, в момента вместо защото в момента ако някой иска да си купи .bit домейн, той трябва да си купи примерно биткоини първо, да си намери по някакъв начин да си ги купи. След това тези биткоини трябва да ги размени за неймкоини и след това трябва с тези неймкоини да има техническата възможност и познание как да се регистрира домейн. Нали, това нещо, то се оскъпява целият процес и така нататък, затова ние пускаме една услуга, в която всеки може, за сега не е чак толкова ефтино, нали, да си пусне, да си регистрира такъв домен, а когато се поиска в бъдеще, когато вече му трябва, т.е. да си го запази от сега, да си го трансферира към свой частен ключ, нали, да си е вече само под негов контрол. Така, с този промокод, нали, до средата на следващия месец важи на всеки един от вас, който поиска, ще му регистрираме по един домен, от която и да от тези зони, нали, да си запази името. Абсолютно безплатно и завинаги. И общо взето това е. Мисля, че да. Това, ако някой има някакви въпроси за всички.